И здравейте хора, аз съм Иван 335 и днес с мен е Азуел МЦ и днес ще играем в GhostMC.eu Егларс малко, соло. Да, хора, здравейте, аз съм Азуел МЦ. Има такова рейтинг 4 от 12. Ще играем Егларс. Това е то всяки малък човек. Ние на соло сме тим, що сме гангстери. Влизай в Бу. Синьо. Ти кой си? Вред. Трябва да взема кит, брат. Аз ще му пиша кой. Ще му пишеш кой, да. Много е тъпо, когато трябва да чакаме, ама не ми се ползива клипчето. Кажи нещо за YouTube канал. Да, значи преди имах YouTube канал, сега понеже поради технически проблеми не снимам там и си направих нов. И сега ще започвам да качвам клипчета там и така. Канала ми е Иван TT5 Productions 2. Как ме ти профила на YouTube ли продукт? Не, повече обяснявам, не ми се говори. Добре. Хора, той пази тайни от вас. Да, защото съм пич. Как може да го гледате? Да, факт. Колко абоната имаш без едно клипче, брат? 7. И как? НЗ. Сигурно Абонирал ли хората... си за мен? Да, много ясно. Ти за мен. Да, Сега знам как много добре не се абонирал, ма както и да е. абонирал съм се. Добре, 60 секунди и почва this fucking game. Трябва да ги от пръснем всички. телефона, не от компа. От компа му мързи да влезе. Добре. Значи, Къпкич си имаш. обсидиан, аз си го взех. И аз си го взех, хора. Ще бием тази игра в начало. Дано. Те колко игра сме? 11. Трябва да ги пръснем всичките. Трябва. Ами, те колко човек са точно? 11. Значи без нас са 9. 9. Да. 9 човека трябва да им разкажем фамилията. А как и двамата слезнаха долу? Ай, обясни ми това. Значи, ето хора, вижте, това са тотални хакери. Как няма, бе? Аз искам и аз ставам. Значи, ако паднем тази игра, това е защото има хакери в играта. Да. Ама няма нищо. Ейпито на Изгори си го сервера, пак за всеки случай. избрах защото си мен го, ми е пробва. спокойно. Ейпито на сервера ще го има в описанието, също както и си на този. Ама, хора, да знаете, че този до нас няма... Той до нас няма такова. До мен няма обсидиан, доколкото видях. Сега слагам Ама обсидиан. той и аз така не го държа в ръка, така че. Чакаме да не хвърли малко айрон, злато. Малко злато. ерен или злато. И двете седят тук и си ги гледам. Ау! Добре, сега си купим броня. Какво правиш, момче? Докато падаш, аз ще чупа лицето. Да, хора, вече Добре. един премахнат. Браво. Той пак се роди. Той се възроди. Има ожесточена битка. Трябва ми още 3 злато да си купа меч. Биго! Сега си купа бобща и храна. Хора, уби го! Ще съм добър. Аз съм бат. Трябва ми 3 злато. Не, още едно! Fuck, mate. Още едно. Фак! Ако имам някакви лагове, това е защото ми е бъга в нета, да знаете. И Оставам към мен. Азелчето се не е супер много, защото е алебубало. С главно А. Сега Оставам до мен, бе. не идвам, бе. А! Мами, как ще Доволен да ли си? падна? Падай. Чай да ти обира нещата. Чай твоите аз. Чай, че чак да падна, бе. Видиш ли ни падна? Защото съм пич. Хо-хо. Get wrecked. Сега си купя малко златни ябълки. Ей, сега вече трябва да събираме да се апгрейд на генераторите. Да, защото тук вече трябва да се апгрейдват.
Така ще стане малко по-дълга игра от очакване. Да, ама пак да има. Направи мост към центъра, по-точно път. От моя... Добре, да виж как ще го направим сега, щом ви кажа от моя. Ето, За да могат да дойдат и да... ето от тук виж, доволен, чай ще да падне. Ето от тук, доволен ли си? Виж, даже ще се получи и симетрично. Горе-долу. Не, горе-долу ми е си е симетрично. Ай, свършим бот. Добре, готово. Ало, бубало. Дон. Пази яйцата, аз слизам за диаманти за нас. Паза. Ти взе ли си блокчета, бе? Хубаво, че не слезнах. Виж, добре, че мисля майна. Да, хора. Оти беше Иванчо. Иначе щях да съм на смъртни легла. Защото долу като слезеш, ако нямаш блокчета, няма как се изкачиш. Но за сметка на... Да, всъщност трябва да ми малко. О, виждам ника на някой, дето... Ето го, ник. Не има някакъв. На мен. Не, ти не си долу. Долу ли? Да, долу. Ето тук има някакъв... О, да. Уби ме, тос, мамичката му. По него ударих един-два пъти. По него отварих един-два пъти. Еми да. Ама той то брат, знаеш какво става? Безбойният брат скача ми и на тих да ме уби. И то успех. Как? Чай сега ще да... Хакерчето. Да. Чай сега някакъв идва, чай че ми лагва супер много. Някакъв идва да ни чупи яйцата, но няма да се получи. Ела, прибирай се, че има някакъв. Прибирам се, какво мислиш, че правя? Тос как го убих? Мастър. Този го убих, хора. Пази. Тук ще има много мазни хакерчета. Мен не знам защо, но супер много ми лагва. Та си оправя просто на стойките на играта. Еми горе-долу. Игра нормално, като почна да се бия, като ми падне на 20, ако се умирам. Умираш? Да. Хора, няма много добре. Това си го апгрейдвам на 100 лева, няма. Това трябва да си го апгрейдвам на фул. Някакъв падна тук. Сега ще прицакам на Озрел. Да му взе малко айтерите. Има. Сега тук са насра, хора. Ало, бубало, дойде. И ще ме сега. Взем си един Ало, айрон бубало меч. е айрон. Оле, кой вече сте на айрон? Някакъв пичак, който ме е шубел. Ясно, че ме е шубел. Но той си е на острова. Имам шанс малък, ама. Човек, колко дума имаш? 2. Пак там има още едно. Тъмън, вземи още едно. 3 да станат. Имаме вече сетове. Добре, чай само брат, че да си купа кирка. Аз трябва по най-бързия начин да избягам. Къде си? Чай да те видя. Аз съм в острова си. Острова ли си? Да. И сега отивам на центъра да взема дъма. Ям ябълка. Ето хакерчето. Не го бутай към мен. То слиза. Или го убих, или ма уби той. Тук има някой даже диамант, Няма уби и ме. това. С диамантен меч. Добре, не го убих. Аз сега пак ще се завърна. Аз бягам с хиперскорост. Бягаш ти. Някакъв има тук, брат. Дето е без... Това си ти. Абе, как щеш да му килне? Аз викам, има някакъв тук. Направо беше настроен да му килне. Да. За какво? Но Кажи за... ми. Не сме ли приятели? Приятели сме. Не се ли обичаме? Не се обичаме. Ти ме не обичаш, но аз теб не. Не дей ме ви тук, защото ще става лошо. Ще дойда и акъла ще ти Чай сега почтах си правя броня. Оня там с дума меча много ли е нацепен? Maybe. Но за... Това бе, какво Колко ли направи? си нацепен, бе? Скочи ми с дума меча, човек. Уби ма, ама няма нищо. Пах ти мазния хакер 40 диаманта! Гледай сега какво става. Бегай, че този хакер тук 40 диаманта. То с какво прави? Видяли го. Кила, сега си кила малко хората. Имат обсидиан тест. Как е, че те имат обсидиан, брат? Нормално. Да не са умни като нас. Аз се махам, брат. Не, дей. Не, той има някакъв невидим, виж го. Не знам дали видяхте това. Нормално.
Тоест невидимия ме цепеше много гадно. Невидимо ме цепише. Еми да. Best. Wow. Сега отивам да се гавра с хората. Без ете имам тук малко айтъм. Не с мен да ни се погавриш, че Няма и ти от. ще започна. Сега аз... някакъв ме удари и паднах, както виждате, долу и умрах. Това е най-долното ниво. Този сервер е пълен с харчета майна. Чай ще ти дам подарък. От сърце ти го давам. Защото те обичам. Да факт, Чакай и друг подарък. Това е... Оле, един диамантово име и си. Трогнат съм. Честно. Това години. My fucking dead. Аз нямам меч. Тос не ме видя. Това как е, чето ли е наза? На моя остров ли? Аз сега тук си фарма малко дъма. Те все тук е побавах ти хаоса. И даже май ли ти, ако се видя наза. Аз се скривам. Да, аз съм не да има килове. Как да ти скоча? Виж, ще ти скоча да те убия. Добре. Леко си умите. Ще има... Ето тос. Ой, Боя е. стоп. О, добре, как го килнах, там даже има някакъв. О, GG, как скочих. Тука даже. Нямам ябълки, човек, защо? Сега трябва да се умитам. Що ще съм до там? Да, умитам се по най-бързия начин. Наполовин сърце. Отивах към някой друг. Оттам към още някакъв. О, баси плото, деца. Добре, но тук май няма път. Добре, ще взех блокче. Не! Наполовин сърце съм. Това беше яко. Трябва да не ти занимайте. Добре, то спринт, дето се опитах да го направя, беше горе-долу. Ставаш. Защото някой е построил мост към тебе. Знам. Ето това предото ли спомех. Ама да видя, че аз съм там и избяга. Така, браво. Те тук май на всички са с обсидиан. Сериозно ли? Да. Аз сега минах при всички острови. Да. До Харибия. Ще виж после на клипчето. Наблюдай само някой да ми дойде, че си Тъпото е, че тази си взема ябълки. да има нападне в град. Трябва да си пусне Diamond генератора. Знам. Скоро няма да е. Както му убиват. Аз съм малко сапфейс, честно казвам. О, Diamonds! То колко струваше? 5 или 10? Има някой за тебе, има някой за тебе. Няма никой, освен теб. Как ме стресна обаче? Знам, това виж. Ето го хакайчето. Както ако виждате ми бие от 10 блока. Ето го тос. How get Ebola. И тук даже някакъв падна с диамантена кирка. То човек падна и се върна и беше, нали, защото аз съм с текстчер пак и го видях, че беше на малко сърца и го убих. Да, както виждате, тук са баси хакерчета. Не е някакво да направим. Ама аз го убих. Браво. Убих хакер. GG. Някакъв идва. Някакъв ще чупи яйцето, връщай се бързо. Човек, Някакъв ти чупи яйцето, брат, бързо връщай се. аз съм долу, аз няма как да се върна. Умирай тогава. Няма голямо значение къде ще си. Този запечата това. Ми, брат, чупих ти яйцето, сорка, ама. Стой долу и си седи, брат, фарми си там. Неща както аз фармах. Но сега е мой ред. Чай си взема кирка. Да, той ми чупи яйцето, хора. Баш шит. Та сега... Чай да му попреча. Чупи ми яйцето. Чупи ли ти го, да. Чай да се предпаза себе си поне. Предпази се, защото твоя реч дойде. Да, той вече дойде между другото. Го бия с... Да, ето дойде и за мен.
Няма да му слуша. Бой, уби ме. Again. То с обаче е тъп. Аз това сега тук ще го осъзнах. И се мисли за много умен, но не е. Личи си, човек. Той ще я убие още малко. Той не че не уби. Бягай, човек. Няма да бягам, той не може, няма ми чупи яйцето. Защото е тъп. А той ще може да ме удари. Не знам, хора. А той се мъчи да избяга. Той се мъчи да избяга, ще го убия. Има Няма, легенда има е лек. Има лек, да, видях. Той ще го потроша, брат. Гледай. Аз се скрих в Чай моята спочина база. малко да бяга, бе. Аз се скрих в моята база. Както бия... Аз го бия, бе, брат. Но зато явно не му вижда. Мъчиш се да избяга. Избяга. Чай поне го бутна, брат. Остави го, човек, само да не дойде при мен. То не знае какво му става, брат. Гледай. То полудя цели. Остави го. Падна! Дали ще се върне. Ура! Не. Ох, Добре. какво Баси става, човек? якото. Да се стана тук. Аз ще оставя между другото и те яйцето. Това беше супер голям късмет, дед имах. Защото си много добър. Много ясно. Аз поне се скрих като мишок. Не успях. Така се убива Айронг. Човек, на мен не ми оставаше друг избор, освен да се скрия. Ти как се върна, байдове? А? Как се върна, викам? С болкове. Ей ти чай. Аз изега, брат, копай. Тази бойня, дай. Ти моята. Да. Ти За меч. какво ми е? Да, Iron Man. Да, ти трябва да ходиш с Iron. Трябва ми Аз злато, нормално да хода с Айрон, защото... защото ако те убият си до там. Аз поне още имам шанс да спечеля тази хакерска игра. Срещу хакери да спечели. Поне мисля, че са хакери, айде не са, ама си мисля, че са. Не знам какво си мислиш и защо си мислиш. От този му видя, че съм оцелял. И му стана Той лошо. пак е фул Айрон. Да. Фак. Нямам думи, хора. Аз събирам дъма. Ще събирам дъма. Добре, вече почваме да се... Аз кой тим бях? Блю. Бой. Убил го. То къде е? Аз го убих. Другия остров. Беше тука. Това как щях да фейлна не е истина. Добре. Килвей. Аз трябва да събера... чай малко. Трябва да събера за Iron Kirk. Малко да ме... Добре, ще пуснем единия Diamond генератор, който е хубаво. Това как ми Айрон ролбакна? или диамантен? Диамантен. Готово. Чай, че забравих, че тук не може да се влиза. PTV, той е... То може да се влиза, Дима, аз искам да ми седи така. За protection. Не знам, човек, ама аз му чупих яйцето. Браво. Аз сега вземам и аз една Iron Kirk. Сега ще взема още малко ябълки. Сега какво взема? Храна ми трябва. Аллах Акбар! Хатбар, трябва да ям. Умря ли? Няма, на мен ми трябва лек човек. Без Фак! него не мога. Как щях да падна, брат? Пази ми яйцето, брат, че останах аз и някакъв бял. То си изяде лега. Добре, това беше супер голема фейл, дед го направих току-що. Ти лут ли си? Не знам, ама той си изяде лега. Добре, това беше епик файл, между другото. Ето, ети тук. Аз тук имам малко ето, чай. Колко дъма имаш? 16. Това ми почти забравя да си направя. Пъж взима то с кой идва. Каквото паза, мен ме е страхове, човек. Да! Хубаво. Брокен.
И как? Това не е брокен. Кое? Аз тук фарма дома малко. Малко. За тебе, да. Тъй. Да си направя меч, че ми трябва. Броня поне имаш ли? Броня... Само бутушки нямам. Сега си купа. Сега си купа бутушки. Трябва поне му чупим. Готово. Сега ми трябва меч диамантен. Аз тук обикалям на всеки остров. Тъй. Да гледам. Имаш ли диаманти или си купа Iron меч? Имам диаманти. Колко? Колкото за тебе. Дай ми трябва... 7. Аз имам 8. Дай, да си направя един меч. Ти имаш ли меч? Имам. Ела. Идвам. Какво мислиш, че правя? Той идва, дами и господа. Ето го. Азуелен те! Ей, ти Трябва ми един дъма. Трябва ми едно дъма. Аз казах един дъма, като някакъв циганин. Не ме интересува хора. Той има лък. Няма нищо. Само това ти казвам. Всяко умър ще изгубя 8 диаманта, но това не е значение, защото не ми пука. Хора, не знам за него, но аз трябва да си купа лек. Ти трябва да си купиш лек. Аз имам 14. Той на кой остров е, бе? До нас, почти. Почти. Ето го. Той си точи пътя. То с хърби има лък. Чай, че... Вземи ти един лък, бе, брат. Аз ще купам лек. Добре. Лък все още не съм забрал чак. Аз имам 18. Чай да си взема лък. Аз имам вече пари за лек. И само това да има фраска, докато идвам, че... Ще стане лошо за него. Сега ще взема и стрелички. Шет, аз най-важното забравих си купа, кирка. Кирка. Този строи. Мали! Човек, виж ма! What? Как фелнах мамка му. Ти лут ли си, човек? Ще разтрива честно. Защо? Как можа да пием? Мъкния брат не ми говори, че мадразват само. Диаманта. Преседна ми човек, като разбрах. Като видях. Сега си направя, споко. Ти седи ма пазяш, събирам диаманти. Тъй. Какво паза, бе? Брат, ти... То подгони ли те? Не! Не, той е там с лука и стреля, брат, чай. Да вземем диамантите. Аз слизам пак додолу. Да си пофармам малко още да му. Ти поне си лесна. Мотни ме, брат, на мен не знам какво мисля как паднах по този скапа начин. Нещо ми бърнаха клопчета. Пак ли? Не, то аз паднах за одеве, дето ти казах. Добре. Дето видя по-точно. Пак, трябва да побудея. Огнах ми кочета и аз не разбрах какво стана. И ще събера. Си можех да имам вече 2 лега, Ама само дет можеше. Приятел в нужда се познава. Сега, вижте го пъзлото как седи. Седи си Дебни. там и надебни Дебни. и се крие за дървото на всичкото отгоре. Ето и никому се вижда даже. Ето го. Но той не може да разбере, че ние двамата сме по-силни. Мисъл, колкото е хакер. Още 5 дъма, докато си купа лък. Представяш ли да победим тази игра? Ще е много яко. Ние двама срещу хакер. Но то не е хакер, бе, то хакчето се махна. Не е ли хак? Не, то не е. Значи е лесна ръки. Дано. Да. Сега ако има хук, как трябва да го бутна, брат, ти от още 3 диаманта ми трябва. Какво ме целиш, бе, педерашче? И то ми... Аз имам пари за лък.
Аз сега вземам лък. Бързо, бързо, бързо. Чак! Моли! Изхвърлих Колко 5... съм бях да падна, видя ли? Аз изхвърлих 15... Оле, някакъв... Де факто сме удари с лъка и изхвърлих 15 диаманта без да искам с мисълта, че ти си онзи идиот, дето идва. И изхвърлих 15 диаманта. Аз съм... Браво, бе! Много съм зле, брат. Тая игра не знам какво ми става. Не знам, ама ако си купиш и лек, Представи се, те си купа лек и си го изтегва баси, майка. Ето не го. дай ми 2 диаманта. Нима би. Тох страх ли те? Не. А, не. А той яде и ябълка и ще скача. Целите. Бягай, бягай, той цели теб, не мен, аз ида на центъра. Сега цели мен. Чай да се барикадираме, в смисъл да си крие всяко остава. Олей! То как ма пръсна, брат? Убилите. Не, за малко, фак! Човек, не дей си показвай, ако имаш лък. Нямам лък. Трябва да носим дъма. Ако имаш, ако си купиш, не дей го показвай. Добре, чай, брат, че тук баси. Защото трябва да издегнем момента, в който... Имам една идейка. Чай. Фак, бе, брат. Ти лут ли си? Това беше калташко, супер калташко. Как сте на този номер, аз не за. Аз тук се барикадирах. Калтак? Какво става, бе, Калтак? Още 3 дъма. Само ми спамат по скайпа, значи какви са идиотчета. Ти не отпочиваш ли се направи? Не. Аз съм направи. За да не мога да ме притесняват. Аз забравих. И продължават. Дейба. И на мен. Още едно дъма, още едно дъма. Още едно дъма. Той как в момента ми е Готово. перфектен. Да го бутна. Добре, просто ги игнорирайте тези идиоти, дето са решили да спамат по скайп точно сега. Чай. Те не са идиоти хората. Де да знаят, че си ютубър. Ще ставам. Ти вече си, бе. Да, ама не съм известен. Ще стана, надявам се. Пис. Сега то... Ой, то с как ми липна. Ма как няма да си известен, бе? Тихо, Си- тихо, тихо. Не знам дали го лепна. Игра без звук. То обаче явно е с аутобот. Ти горе ли си, идвам при тебе, брат? Идвай, ама не оттам, защото трябва да чупиш. Спокойно е. Идвай. Направи ли тук какво трябва? Той му виждам никакъв все още. Абе, напред да може да стреляме ти. Виж. Чакай. Ай, блокове няма. Той момченце странно. Ето го. Не ме гледай, пичага, не ме гледай. Пропуснах. Пропуснах. Как не мога да го ударя, брат? Ударя го, добре. Може ли да ти обера айрона? Да, обира, на мен айрон не ми трябва. Човек, после ще събирам за още един лек за теб. Бутах го! Бързо, бутах го! Бързо, човек! Бързо идвай! Бутах го! Давай! Ти от си, човек! Чай, Чупи! Да, Давай! Чупи долното, аз помагам. Добре, GG! гледай го къде е майна. Иска да ти чупи. Не може, аз съм субсиден. Каква игра? Какво нещо? Не, осей го с покефи малко, човек. Ти от тук да искаш не може да влезеш. Покефи се, бе. Чакай да аз го килна, бе. Добре. Ох, останахме двамата. Ела да ми чупиш яйцето. Ето така се прави на соло тим. GG. Дай една лек, ако имаш Човек, втора. срещу хакери, двама хакери, победихме. Да, лак Те беше. са като циганче на мазна байчка. Защо като? Та питам, защо като? Ай, шало. Добре, беше яко. Яка Дръпни игра. се. Дръпнах се. Стана яко. Сега, брат, искам аз да победа, няма ти да побеждаваш. Аз имам лек. Да, ама ако се изядеш, ще чупа канчето.
Бим ли се, чакай? Не се биме ти от. Аз искам аз да победа. Аз най-много играх. Моля, Аз най-много играх. иди лъжи хората. Аз ли да не лъжа, циганче. Гледай сега как ще се барикадирам и няма можеш. Гледай сега. Ех! Как щеш да ме бутнеш ти от... Чай да... Къде си бе? Добре, чай да ядем малко. Тос, нещо много ми се прави тук нашия. Айде, да има. Сега ще го побъркам. Насря се циганчето, както виждате, и тръгна да бяга. Ехе! Ооо, шит! Добре. Това беше epic fail for me. Добре, поне спечелихме, защото аз се бъде победа с двамата. Нали бе? Да. Добре, и това беше от мен, Иван 35 и Азоревци. Надявам се клипчето да ви хареса. Абонирайте се, харесайте клипа и чао!